Събуди се продължава добро утро. Ако се събуждате сега, събуждате се в точното време, защото поставяме един много важен проблем за района на Велинград. Мина за волфрам в СПА, столицата на България. Ева Костова сега за недоволството и страховете в района. Ще има ли мината? Каква е нейната история всъщност? Само за намерение ли говорим или проектът вече е в напреднала фаза? От какво се страхуват местните хора, които протестират? Какви са реалните рискове? Как ще продължат протестите им? Ева, към теб добро утро, на теб и на всички хора, които са се събрали при теб. Ами как ще продължат протестите? Те са готови на бунт, буквално. Всички имат желание да говорят. За съжаление няма да ни стигне времето, разбира се, да дадем думата на всички от тях. За това ще започнем веднага, няма да губим време и ще се опитаме да дадем възможност на максимално много хора да се изкажат, защото всеки от тях има да каже нещо наистина важно. Започваме с доктор Беличинова. Нека чуем първо вашето мнение. Аз съм представител на лекарското съсловие на СПА, столица на Балканите, Велинград. Този град е уникален с това, че има 80 минерални извора. Всяка секунда на повърхността на земята излизат 170 литра лечебна минерална вода. Нали се сещате, че тази лечебна минерална вода ние не може да я превърнем в умирална вода? Освен това, тези красиви околности, прекрасен климат, слънчево греене, 5 болници, 2 за активно лечение, 3 за долекуване, 5 5-звездни хотела, 11 4-звездни, 3 двузвездни до 60, огромна материална база, огромни инвестиции, огромен ресурс, който вече е създаден. Защо ние трябва да правим екологична катастрофа и с лека ръка да зачерпнем всичко, което поколения наред са създали хората? Обидно е това. Ето го бъдещето. Това е бъдещето на Велинград. Ние трябва да оставим чистия въздух, лечебните минерални води и всичко, което са оставили нашите деди и прадеди. Като екологична катастрофа виждате вие това, което евентуално предстои да се случи на 18 км от вас. Какво е обаче мнението на фирмата, която възнамерява да реализира този проект? Разбира се, то коренно се отличава от това на жителите. Нека чуем в следващото видео. Местността Грънчарица се намира на 18 км от Велинград. Местните хора са чували, че някога, някъде тук се е добивало нещо. Повече от това обаче не знаят. Допреди 1 година, когато чуват това. Планираме да добием волфрам от находещи Грънчарица. Какво отговаряме на хората, които казват, че това е уран? Ами, това е един мит, който трябва да разсеем. Това не е уран. Волфрама не е радиоактивен материал. От фирмата инвеститор уверяват, че велинградчани трябва да се считат дори късметлии, защото ценната руда се е намирала само на 2 места в Европа – в Австрия и у нас. Осигуряването на суровини е от стратегическо значение за всяка една икономика. В GSM има волфрам. Това, което свети над нас, е жичка от волфрам. Като отидете при зъболекарски инструмент от волфрам. Идеята за отварянето на волфрамова мина в близост до СПА, столицата на Балканите, съществувала още през 80-те. Тогава обаче учени спрели проекта. Сред тях била и професор Илчева. Това е сеизмична област. Значи опасението ви беше, че при евентуално земетресение стената на хвостохранилището би могла да се скъса? Не само сеизмични, но не дай Боже, ако по някаква причина се скъса това хвостохранилище, а то е над Велинград. За мен Велинград това е перлата не само на Родопи. Това значи ли, че би могло да залее Велинград? Това значи да унищожи Велинград. Днес тази опасност не съществува, уверяват инвеститорите. Вместо да използват хвостохранилище в близост до мината, обогатяването на рудата щяло да се случва на 90 км от Велинград. Превозването на тонове руда през планинския район обаче също тревожи професор Илчева. Ние допълнително ще натоварим само с 4 автомобила на час. Ето това е една химера, един мит, който един път завинаги трябва да се разбере от населението. Имало и друг мит. Велинград, минералните води абсолютно нямат нищо общо с находещи Грънчарица. И отново като пример ни беше посочена волфрамовата мина в Австрия, която се намирала в един от националните им паркове. Така че освен да запази района екологично чист, Велинград щял да се здобие и с 700 нови работни места. Отново според инвеститорите. След като чухме мнението на лекарското съсловие, сега ви предлагам да чуем и мнение на представител на Сдружението на хотелиерите. Ани Кондарова, добро утро. Добро утро.
Хотелиерите в Велинград категорично са против създаването на тази индустрия в този невероятен град. Не само хотелите. Ние имаме над 3000 работни места за тези 60 хотела. Над 3000 семейства в този град се изхранват. Всичките гости, които присъстват в града, са потресени от случващото се. И за целта ние сме направили една огромна подписка, в която се включва цяла България, тъй като нашите гости са от всякъде. От фирмата инвеститор отговаря, че това по никакъв начин не би навредило на туризма в града. Защото всичко ще бъде съвършено ново, модерно, няма да има никакво замърсяване, гарантират, че няма никаква връзка и с минералните извори на Велинград. Знаете ли колко е абсурдно да се ръка за ръка да върват индустрия и туризъм? Не може туриста да дойде и да вижда индустрия, да вижда едни заводи, да вижда едни мини, едни колички. Миньорските градове са определени в България, както в целия свят. Няма как в един курортен град да има миньори. Няма как да има мини. Това е абсолютно нелепо. И всички наши клиенти са съгласни с това. Подкрепяме цялата подписка, целият град от името на всичките хотелиери. Господин Манолов, представител на гражданското сдружение. Господин Манолов, от фирмата инвеститор казват още нещо. Това ще открие около 700 работни места, твърдят те в района. Добро утро на вас, добро утро на Велинград, добро утро и на фирмата. Велинград е буден, Велинград се събужда за пореден път и така ще бъде, докато ние не отхвърлиме това абсурдно становище, което до момента се дава от институциите. Не може в век, когато държавите отхвърлят своите замърсяващи производства и се връщат към природата, към екологичното, биологично производство, ние да допуснем това да се случи в сърцето на Родопите, един от най-чистите региони, да бъде затрит с лека ръка. Аз мисля, че всички тези хора, които сме тук заедно и зад нас има достатъчно хора, които ще ни подкрепят, гостите на Велинград, които присъстват постоянно, които се лекуват при нас, няма как фирмата да ни убеди, че с някакви си подземни взривове, с подземен добив под земята, едва ли не производството ще бъде екологично. Няма екологично чиста мина. Другото, което от хилядолетия под земята работят други процеси и на повърхността блика минерална вода, която е лечебна и заради която хората идват да се лекуват. Няма да дойдат да се лекуват заради волфрама. Директора на фирмата вчера ми обясни, че всичко ще бъде направен по австрийски образец. Ще бъде копиран австрийския образец на мината, единствената друга подобна мина, която съществува в Европа. Нека това не го допускаме в България да се случи. Нека директора по-добре да инвестира в туризъм, в който Велинград има традиции през годините. Велинград има традиции в туризма и в балнеологията. Няма традиции. Не вярвате ли, че ще успее фирмата да повтори австрийския модел? Аз не съм сигурен фирмата дали ще успее да повтори австрийският модел, но тук има модел, който години наред е налаган. И този модел е туризъм и балнеология. Нека да развиваме този модел, който до момента е развит и продължава да се развива с добри темпове. Имаме въпрос в студиото, Мира, слушам те. Всъщност искам да попитам тази идея на какъв етап е да речем Общинския съвет във Велинград как е гласувал за това? Имало ли обсъждане обществено до момента? Представител на Общинския съвет щеше да бъде следващия ми събеседник. Интересното в случая е, че ако не се лъжа, 100% от общинските съветници, абсолютно всички до един, са против това нещо да се случи. Ето сега един техен представител. Въпреки че вие представлявате 7 различни партии, може би за пръв път 7 различни партии сте на едно мнение. Да, добро утро на всички зрители, които ни гледат в момента. Добро утро на гражданите на Велинград. Значи 7 различни партии, но всичките сме единодушно против отварянето на мината. И имаме взети 2 решения на Общински съвет, които категорично сме против. Ние искаме да се продължи с това темпо, нали, отварянето на нови хотели, развитието, както сме в момента спа столица на Балканите, да продължи развитието си в сферата на туризма, а не в минна дейност.
Колкото до етапът, на който се намира проекта в момента, изготвен е проект, който трябва да бъде одобрен от представители на различни институции. Крайното решение предстои да бъде взето от РИОСВ Пазарджик. При телефонен разговор с директора вчера той ми обясни, че на 28, ако не се лъжа, поправете ме, ще има обществено обсъждане, където всички хора около мен ще могат да кажат какво мислят и фирмата от своя страна е длъжна да даде отговор. След това обществено обсъждане, група от експерти трябва да вземе категоричното решение, под което подписа си да сложи РИОСВ Пазарджик. Какви са надеждите ви за това обществено обсъждане? Това са подписите на нашите съграждани. Това е техния глас, нашия глас. Над 5000 казвате. Това е нашия глас, а този глас казва да съхраним и предадем на бъдещото поколение това, което ни е дарила природата. Това нещо се нарича Велинград. Нещо, което искаш да ми кажеш и ти? Не може при такава красота и при тези блага да се унищожат тези красоти на Велинград, които от дълги години ги пазиме. Затова аз не съм съгласен и тези хора, които са тук, също не са съгласни. Затова нека това да не се построи и нека да запазиме този град чист и хубав. Маничак си, но вече имаш мнение. Колкото до жителите на Велинград, всички те са готови, даже искате референдум, доколкото разбрах, нали така? Не искат обществено обсъждане, не искат експерти да решават, искат референдум, искат решението да бъде в техни ръце. Това е за момента. Ще продължаваме да следим със сигурност. Продължаваме да следим наистина тази тема. Ще има ли рудник за волфрам в Велинград? Ева Костова в пряко включване от Велинград. Всъщност това не беше обикновено пряко включване. Това беше истински импровизиран митинг. Десетки хора видяхте. Имаше около нея несъгласни с идеята там, в този регион, да се разработва мина.